Разбирането на тънкостите на ерекцията е като разгадаване на тайните на скрит процес, който се разиграва зад кулисите, когато сте сексуално стимулирани. Ерекцията не е просто проста реакция, тя включва сложно взаимодействие на нервната система, мозъка и кръвоносните съдове. Представете си следното: когато сте сексуално стимулирани, пещеристите ви нерви освобождават невротрансмитери, инициирайки каскада от събития, които сигнализират на кръвоносните ви съдове да се отпуснат. Тъй като кръвоносните съдове се разширяват, притокът на кръв към вашето каверносно тяло рязко се увеличава, предизвиквайки забележително увеличение от 20 до 40 пъти. Резултатът – впечатляващ размер и твърдост, които позволяват сексуална активност. Навлизат уникалбогина естествена влакнеста тъкан, която обвива кавернозните тела и действа като система за компресия, за да задържи допълнителната кръв вътре по време на акта. Но какво се случва, когато шоуто приключи? Тялото ви има вграден механизъм за постепенно намаляване на налягането, което позволява на пениса ви да се върне към нормалното си състояние. Твърде много от едно добро нещо може да доведе до приапизъм продължителна ерекция с потенциални усложнения. Сега, след като разбрахме нормалния процес, нека да разгледаме какво се случва, когато тази сложна система се сблъска с препятствия, водещи до често срещан проблем – еректилна дисфункция. Еректилната дисфункция, която засяга 30 милиона мъже годишно в САЩ, е неспособността да се развие или поддържа твърда ерекция. Основни проблеми с кръвоносните съдове, като сърдечно заболяване и високо кръвно налягане, могат да възпрепятстват притока на кръв към пениса, докато състояния като диабет и множествена склероза могат да увредят функцията на нервите. Освен физическите, психологически пречки като депресия и тревожност могат да действат като бариери, нарушавайки деликатния танц между възбудата и физиологичния отговор. Промените в начина на живот, справянето с основните здравословни проблеми и лекарствата като инхибиторите на PD-5 могат да проправят пътя към поздрава ерекция, осигурявайки задоволителен сексуален живот.